направя процедурно предложение за пренареждане на Програмата от последния ден на дейността на Четиридесет и седмото народно събрание. Предлагам в днешния пленарен ден първа точка да бъде продължението от вчера на първо гласуване на законопроекти за изменение и допълнение на Закона за устройството на територията с вносители Костадин Костадинов и група народни представители, Владислав Панев и група народни представители и Снежанка Траянска и група народни представители. Точка 3 да бъде законопроект за ратифициране на рамковото споразумение за партньорство и подкрепа между правителството на Република България и Международната банка за възстановяване и развитие. Точка 4 да бъде първо гласуване на законопроект за изменение и допълнение на Търговския закон. Точка 5 да бъде Закона за здравето, внесен от Десислава Атанасова и група народни представители. Точка 6 да бъде законопроекта за изменение и допълнение на Закона за бюджета на Националната здравноосигурителна каса, внесен от Десислава Атанасова и група народни представители. Точка 7 да бъде гласуване на законопроекти за допълнение на Закона за обществените поръчки, внесен от Ивайло Мирчев и група народни представители и Настимир Ананиев и група народни представители. Точка 7 да бъде законопроекти за изменение и допълнение на Гражданския процесуален кодекс. Освен това предлагам да се отмени провеждането на парламентарния контрол в днешния пленарен ден и последният един час от работата на Народното събрание да бъде посветен на заключителни обращения, декларации от името на парламентарни групи, които пряко да се предават по БНТ и БНР. Благодаря. Благодаря ви, госпожо Атанасова. Колеги, следва да подложа на гласуване отделно няколкото направени от госпожа Атанасова предложения. Първо ще подложа на гласуване предложения ред за програмата за днес, така както беше изчетена от госпожа Атанасова. Моля, режим на гласуване. Прекратете гласуването. Гласували са 217 народни представители, за 204, против 5, въздържали се 8. С това предложението е прието. Сега подлагам на гласуване направеното процедурно предложение, последният един час от днешното пленарно заседание да бъде предавано по БНТ 1 и да бъде излъчвано и по БНР. Моля, режим на гласуване. Прекратете гласуването. Гласували са 216 народни представители, за 194, против 8, въздържали се 14. С това предложението е прието. И сега подлагам на гласуване направеното процедурно предложение в днешния ден да не се провежда парламентарен контрол. Моля, режим на гласуване. Прекратете гласуването. Гласували са 217 народни представители, за 196, против 11, въздържали се 10. С това предложението е прието.